Някои хора са чували, че климатиците и хладилниците са термопомпи и са по-ефективни от останалите средства за отопление и охлаждане, защото използват ток само за изпомпване на енергията от околната среда. Но малцина знаят особеностите на различните видове термопомпи. Първата част от името им указва откъде черпят енергия – въздух, земя или вода. А втората – как я отдават у дома – чрез въздух или вода. Ето четирите вида с техните плюсове и минуси. Първо, въздух-въздух. Такива са и инверторните климатици. Евтин, лесен монтаж и бързо променят температурата, но пък с най-ниско КПД 2,5-3,5 средногодишно и съответно с високи текущи разходи. И трудно се справят при екстремно високи или ниски температури. Второ, въздух-вода. Вътрешната среда е вода, циркулирана у дома. По-висока покупна цена, защото трябва монтаж на подово отопление или радиатори, но пък по-ниски текущи разходи заради по-високото КПД, средно от 3 до 4,5. Освен това, могат и да подгряват бойлер. Трето, земя-вода. Външният кръг е от тръби, заровени на няколко метра в земята, където температурата постоянно е 11-13 градуса. Те са по-скъпи, но пък с най-евтина експлоатация заради високото КПД, 4 до 6 средногодишно, а и не се влияят от външните температури. Четвърто, вода-вода. Външните тръби са потопени във вода, имат малко по-високо КПД, но изискват достатъчно вода наоколо.